А нека да видим следващото видео тогава. Господин Тренев, вие така като общественик, като историк, винаги се опитвате да вниквате в един проблем, като започвате от неговото начало, така разглеждате го в исторически план. Сега сме свидетели на една дива, зверска жестокост в нашата родина с престъпления, които са на ръба на човещината, пребиване на хора, изнасилвания и така нататък. И така. Как ги виждате вие тези неща? Първо, това е държавна политика. Трябва да се въведе закон за самото общество на гражданите. Полицията трябва да си върши работата както трябва. Както е във всички нормални, демократични, европейски и извън европейски държави. Тук нашата полиция няма правото да върши качествено своята дейност. При едни малцинства, без да споменавам роми, циганите или ромите, както ги наричаме сега, и при други, които са нашественици в България, те могат да правят общо взето каквото си искат. И грабене, особено по селата, старите възрастните хора, знаете как ги грабят за една пенсия, която не може да стигне даже и за едни лекарства. А докато полицията не може да ги пипне. Защо? Защото полицията няма тази сила. Това трябва да се случи чрез закони. Второто, което е, ние трябва да въведем работа и труд на тези малцинства. Строителните войски да се въведат отново и те да работят. Но да работят под закон. Няма как да се работи и в същото време, ако те работят качествено, до голяма степен под закона на полицията и закрилата, разбира се, те няма да има тази престъпност. И това не е само при циганите. Говоря при всички малцинства. Между българите също има хора, които вече зачестиха и правят същите зулуми. Така че ние трябва върху това нещо да наблегнем. И също така искам, ако мога да допълня, че има и умишлени подпалвания на междуетнически войни. Между българи, цигани, българи, мюсюлмани. Това е за да може да се дестабилизира обществото, да има страх, невроза и по същия начин важните политически неща, които се случват около България и извън България, да могат да бъдат на заден, на страничен план. Това аз мисля. И накрая да ви попитам, как ще коментирате факта, че има цигански семейства, които са изключително богати и карат автомобили за 50-60 хиляди лева, целите са в злато, имат палати на по 3 етажа и така нататък, и така нататък. Разни телефонни измамници, крадци. Това са и босовете. Те не са всички цигани такива, но голямата част са тези босове, които държат по-бедните цигани, които крадат и от тях изкарват. Между другото, тук по София има толкова цигани, които са в центъра. Едни и същи са, между другото. Те изкарват между 5-600 хиляда лева. И аз съм говорил с такива представители. Те казват, днес изкарах едва 6-700 лева. Човек, който има рана на кръка, е много известен тук в София. А аз казвам, добре, де, какво означава това? И той ми казва, и слаб ден ми е. Тоест, виждате, тези хора, разбира се, и тези цигански босове, и не само цигански босове, не печелят пари, естествено, само от собствените роби, от своите. Те се занимават и с други незаконни дейности. И ние трябва, пак казвам, държавата да хване здраво, да се хване здраво със себе си. Разбира се, и ние гражданите трябва да настояваме и да си кажем какво искаме, защото ние сме властта. Ние назначаваме управниците. И този закон, който е за защита на нашата нация от полицията, от МВР, да може да действа качествено срещу такива престъпници. Така, сега ще открием телефонните линии, ще бъдат изписани телефоните. Трябва да предупредя моите гости да не очакват кой знае колко висококачествени обаждане. Има хора, които се обаждат, подпинали, коткодякат.